фиксирам. Ама вижте ли снима? Червена лампа мига там нещо. Добре. Не, на истинско видео пуснах. Искаше ми се таймлапс, но не съм тествал истински хубави големи. А? Мига като на... На таймлапс. Ама на таймлапса мига на снимка само. Пак сега мига яко, нали? Добре. Чай да не гледам малко хората, ще са толкова глупа. Как ги клипаш на закрата. А, да, от е тая, че искам да погледна отгоре и да се огледам. Ти не си бос. Има, всичко е наред. Да. Избираш си, просто тук има едно нещо, което ще го изтървем, ако минем от там. Трябва да потренирам таймлапс и видеообработка, защото сега с тази камера... По-гладко. Аз за сега са кефя да ти кажа на хората, които прррррррррр. Ще трябва да си купя още дисковите, ама и поевтиняха вече. Да си поиграя. Машинката ми е идеална за видеообработка, като изключим хард дисковите. Също ще дам една идея, поснима отпред да ни снимам задък. Не е много интересно. Тук се отгледам. Да, който е тук. Тия жълтички ти крият. Да, да, вертикално жълто има и там и на вертикално розово. То е вертикално жълто листа и розово цветенце отгоре. Да. Те са интересни да снимаме, ако може да се стигне. Може му иска алпинизъм. Или обектива. А? Да, аз трябва да си взема ясен от теле. Ма не се каня, защото трябва да го почистя този фотоапарат. Има 2-3 прашинки, от които съм го взел. И аз го взех, смерах да си накупя обективи, нали, да дигам левел. Ма реших първо да го изчистя. И някакъв мързел ма фана е. Ай, тук Таня ще еш да има. Напън. Разкоши ти. Бавен поглед. Е, сега за такива видеота да погледна малко към слънцето съм сигурен, че няма проблем. Ма за таймлапс да снима 1 час слънцето според мен някак да не е проблем. Да, сега целият ни разговор е записан. Ма да речем, аз като кача в YouTube филмчето и ще изпраскам една приятна мелодия. И ще стане по-професионално. Тихо, още малко тук да заредя материал. Виж каква красота. Там залиш, че е лудница. Да, виж как се отварят, като мелница за камън. Септември-октомври трябва да се организираме за уикенд, че аз вече нямам отпуска много. Ма тръгваме петък, за риболов да идвам. На заргани и такива работи. Не знам с малко дете дали съм лошич. Не, аз малко дете не го смятам. Двамата с тебе да го правим. С малко дете, вечерно пътуване, риболов, не. Най-много да вземем, тая не да останем Стара Загора при майка.
Ще видим, да. Ако сама се справя, за един-два дена ще оставя сама там. Вариант или компенсация на плаваемостта, знаеш как може да бъде? За... Не. Това гледах, продаваха пак още и в Лидъл тежести за плуване. Такива надуваеми? Не. Такива плътнени пликчета, пълни с пясък. Е, не ще се окичвам с пликчета. То нали трябва да ти е прибрано? Който е запълнен с пясък и го връзваш на колана, няма да мъкнеш. И ти си прав, да. Да. Ще изглежда непрофесионално. Знаеш как си го представям обаче? Пояс с малки джобчета, защото да не е един и да са манзахерка пяска. Трябва да кажем на баба от брезент да са продани уши. Ето както патрондаш, нали, да не е един пясък и да ти е тук пясък и да ти стане топка. Ние си някакъв размер с джобчета. Толно и имаш и диск пълен с пясък, пръчка пълна с пясък и кръкчето по-скоро беше за игра. Другото това, трябва да е много плътно затворено тази, защото този пясък ще бяга. Може би с някакъв цип, но то пък пясъка ще пречи на ципа. Не, с подгъване. С подгъване и с тик-так копчета. Пластмасови. Или китайска плюнка. Нали знаеш на кой викат китайска плюнка? Може и да не знаеш, аз чук. Да, зъбцето и рошевкото. Вуп. Да речем, взимаш го пояса, пълниш го, навиваш няколко пъти, нали то навивката, хоп-хоп, лепиш и си оти. Просто да е нещо, което го има на морето. Да бе, да, защото наистина мъкнени ти ще излезеш още 5 кила олово, ако накрая няма да стигаме до плажа. Много добра идея. Хубна ми още даже. И то малко цигания става. Колан с дупки за половин литрови шишенца от минерална вода. Пълни шишенцата с водата, нареждаш си ги на колана и си ти. Ама цигания малко. А и той нещо мога да обличаш под неопрен. Това е на кръста, отгоре неопрен е жестко. Да. Иначе ти е отвънка. Всичко, което е отвънка, има опасност да го закачиш. И да останеш. Да ти пречи да се оплетеш. Тарасилки много, много не трябва да има. Плюс, че ти трепи аеродинамиката пък. Това ти гори калориите, скъсява разходката. Дай тук, нали правим клип, дай по-красивото. Я ще взема ножиш. Да, ама трябваш да върши напред, пък ще се изгуби чара. А за скрите ли? Не, не, първо това, защото ще ходи в кръпалата си, правиш пътеката. Ма тия пътеки не е хубаво, но се разработват. Защото сигурно 20% се отказват заради този транак. Там ако не искали да се пуска. Не искаш ли още?
От тези? Не, не съм още на зеленица на дълбоко. Добре. Ще махна звука да не се чува как. На него се му са кани. Но той днеска няма много време. Ема не е малко време, той не дойдохме късно, може да стоим до 7-8. Трябва да има слънце да излезе. Начало много сут. До 7 има. Мен и сега бе студено. Тъйно? Ама ти се навря на сянка, бе. Не навря се, защото... Слагаш тънчевата шапка на слънце? Не бях мазан. Ааа. Ми викни веднага, ще излезем от... Водата ще намажа. Не е много да се намажа, защото си ми залетне пяска да тежи от влизане, не мога да се отърва от него. О, мама ви трънки кисели. Киселяшки. Иха, чак. Гуща ли змия са катери по дървото? Къде бе? И по е това. Видях бая дълга опашка. Но можеш и да я гущерва. Ами избяга вече. Може би поклонича. Е, на изто дърво беше. И я видях някъде тук да изчезва нагоре. Може би беше гущер, че тази изчезна бързо. Аз поне не мога да видя. Чуя се, не могат да направят фотоапарати си, да снимат с променливо ISO. Да речем, като снимаме и така, и небето е по-светло, отгоре да ми го изпраска на 60 и да тръгне надолу към 800. Не, това софтуера му не го прави. Да не ползвам този филтър, нали, който е. Много ми чудно, що не вгражда такива неща, защото нали сещаш колко ще дигне качеството на снимките. Няма да има от тези стандартните изгорели снимки. Повече хора штрак, и то небето им става ужасно. И на телефонния софтуер още не мога да го намеря като фичър. Те върху самата матрица трудно да изглежда. Да, но цялата мога да изменят режимите без проблем. И те де-факто не сменят нейните режими. Според мен е режима на четене на процесора. Как да я приема левелите, които идват. Да я дъмпа цялата из един път, не? Може. Те ако имаха локална адресация, много лесно щяха да фиксват и изгорели пиксели. Пишат да го да е като съседния, нямаш никакви грижи. А? Дефектен. Да. Маркират го бед сектор и копират произволен страничен. Едно на милион да го видиш точно там, да се падне границата на двата цвята. Едно да види един пиксел, ако не е грубо черен или грубо бял. Да. Какво е съседния? Отмества ли един пиксел? Не е нищо. Така е по-готи ме цъпва. Да, гледам как се да. Аз имам снимки с такива. На къде ще ходим? В тази? Да. Добре. Аз тогава продължавам разходката на така. А може да скоча и там в другата. Ай в другата. Ей тук по козика. В тази? Да. Дай по-надалече. Ако искаш да идем по-надалече, ти да се върнеш и да излезеш от тук и да се прибираме... Да съхнеш, прибирайки се. Иха! Не знам, а беше голям. Не е таралеш тази скорост. Голяма заемя. Има късмет, че не сме гладни. Тия трени тук е две джопенки не става. А, не става. Сутека взе от липите до, до където се сечеш. Аз към тук един месец няма да имам проблем. Това е месец, че ходя без никаква джопенка на всяка дина. То ни беше месец, бе, тази максимум седмица да беше.
Важно е мотото. Тоест всичко се успокоя, нищо. Вечер ще пия повече мастика. Нека. Нека да щипи, нека да буде. В началото беше бавничък, накрая взе върви с нас направо. То е много полезно, но трябва тренинг, да. Мога също, знаеш как изгоря първия ден. И не мога да... На велека пяска ми боцка ще стати. Ходих като балеринка. Не позиционирам. Сега с тази камера с човека да се изпекаваме, ще гледам да страни. Тук е много запенено там, ние сме шо не стоим. Е, тук ще се пуснем. Тук ми струва, че е високо. Е, тъй, хоп. Да, да, да. Ще се изтества със сигурност. Даже тази с подобрено нощно виждане. Ай сега вече си пред мене и снимам влизането. Да. Ами водите с два пъти по-шарп ленс и с два пъти по-бърз процесор. Аз от дълго време и са каня на тази камера, аз съм ти казвам, ама нещо се не се надъхвам. Тъй ли? Добре бе, ти ще се прецениш. Няма за таймлапс, има смисъл да я взимам. Утре ще направим един таймлапс с нея и ще виж, че има смисъл. О, сега ако бях с другия капак, ще да има едно хвърляне с камерата. Свети ли още от към лампичка? Да. Идеално. Всъщност с пиша трябва да се навирам супер много. Ей, така да снимам идеално целя. Ти накъде ще слезнеш? Идиш ли надясно или не? Аз ще направя още малко надясно, докато ми да скучай сам и ще следвам обратно. Той за зимата е хубаво, защото може да се достегнеш тъй, че да не ти влиза изобщо вода оттам. Не, зимата ми е по-хладно. Двата бъбрека да се сложиш.
Мога да си взема мрежата за плавници, ако искаш. Да, ние ще я дам. Да, но с... С джапанките. Джапанките, да. Шапка и очила. Точно. Аз съм три компонента. Мислим, че ще да хвърлям всичко, само джапанките ще я взема с мен. Не, ме ми се разхождаш, но... Ние рядко правим си ли стар без тази разходка, ма се някакъв. Не мога женци да ги вържа с пружинци. Да си ги влачиш. Той зад мен. Ма е опасно тази. Вземеш се вреш по скали. С дълго въжение има тази. По-добре без. Плюнка? Аз със сапун. Да. Ма мокри или само на сухо ти го натъркам? На сухо ти го открива. Откъде го отваряш, шеф? Или тръкаш? Не го отваряш търката. Измий си го и му го дай. Че има пясък да не ти надера. Избери си един край, почисти го и му го дай. Ма за какво? Е, намажи си да ти как? Или искаш да печелиш време? Нека да се види на филмчето целия пенис. Видях пясък на места и си мислех, че направо ще нашкуря. Аз го фърлих вчера пясък. Кое? Аха, да, това че сега се наби целия. Моля го пусна при джапанките, ще падне ли? Това да е хвилин на нелуна от орбитка, да се носи с мили. Като до половин час някъде е свърши с мило, направи няколко дигане. Промиване на стъклото и... Ще дам турбичка. Ето. Има такова зипърче отгоре. Само трябва да изкараш въздуха, не че се отваря. Хем няма ти изплува без въздуха. Не, стисни я първо, защото после изтискаш се отваря. Не е перфектно, но за сапун. Неопрените трябва да ги правят за вътрешен джоб. Трябва да се вземем накрая по един професионал. Аз като си купих тия на старо, дадах към 200 лева, което беше почти един професионал. Ще вземем, виж една риба е там, мисля, че е болна и може да се опиташ да я фанчи, като влезеш. Малка рибка, там тя соча, пръщи горе-долу е голяма, над пръщи. Да. Ни е чиста работата. Ако много му домързи с чистия аквариума и мога да се разпенва. Фосфатите мисля, че му се дигат и нитритите, и нитратите. Нитрите няма. Това е горе-долу белег за магазинство. Повече тя не има. Да. Ема някакъв път май от планктона в яната също. Ти виждал ли си го да е бурно, такова и да ни фърля пяна? Винаги има морска пяна. Големи кулица са се от... Това голямо ли е са? За след буря нормално ми се вижда. Ние са всички като се бяха. Да. Ма то са чистите и даже и си го изхвърля. Показвах аз един клип, гледах.
2 метра. Е така на брега на морето, 2 метра висок и човека пред нея. Ма в България ли? Не, някъде. Не, нека. 5 метра, да. Отлад на добрите замърсяване. Да, да. Полезници за марсиане. Влезе в пяната. Сипано се го взимаш. Thank you.
Здрасти. Комарите ме нападат. Добре, че мухите ги няма. Thank you.
Кърнофилче. Ако не излезе скоро на море, разходката свършва. Мухите взеха стават много. Добре, винко на той баирче. Няма море. Морчето се прибира. Тук май не бях идвал преди. Трябва да скочим на някой красив залив. И морето се показа. 20 минути в гората. Беше. Прекъсваме клипа, след малко връщането.